Рак на червата. Съдържание. Първа тема – дефиниция на рака на червата. Втора тема – фактори на риска. Трета тема – симптоми и ранна диагноза. Четвърта тема – лечение и подкрепа. Първа тема – дефиниция на рака на червата. Опознайте врага, разберете какво е, за да можете да се борите с него. Определение. Ракът на червата е злокачествен тумор, който се формира в дебелото черво или ануса. Това заболяване се развива, когато клетките започнат да се делат неконтролирано, образувайки маси или полипи, които могат да станат злокачествени. Фактори, предразполагащи заболяването. Някои от основните фактори, предразполагащи за рака на червата, включват генетични предпоставки, неправилна хранителна диета, бедствен начин на живот и нарастващата възраст. Познаването на тези фактори е от съществено значение за превенцията. Ракът на червата е широко разпространен, като заема високи позиции в статистиките за заболеваемост и смъртност. С ранната диагноза и подходящото лечение, много случаи могат да бъдат успешно контролирани или излекувани. Втора тема – фактори на риска. Ключът към предпазване е в познаването на рисковите фактори. Хранене и живот. Някои хора са по-склонни към рак на червата поради генетични предпоставки. Неправилното хранене и физическа активност също се свързват с риск от развитие на рак на червата. Умереност в консумацията на червено месо и увеличена консумация на плодове и зеленчуци могат помагат за предпазване. Предпазни мерки. Рисковият фактор за рак на червата се увеличава с възрастта. Редовните медицински проверки, здравословното хранене и поддържането на активен начин на живот са ключови предпазни мерки. Ранната диагноза може да спаси животи. Трета тема – симптоми и ранна диагноза. Разпознаването на сигналите на тялото е стъпка към ранната диагноза, която може да спаси живота ви. Обичайни симптоми. Симптомите могат включват промени в стола, кръвоизливи, болки или неприятност в корема, загуба на тегло, умора и други. Мнозина с рак на червата започват с полипи. Ключа за предпазване. Редовните медицински прегледи и колоноскопия могат да помогнат за ранното откриване и премахване на полипите преди те да станат злокачествени. Четвърта тема – лечение и подкрепа. Рака на червата е физическо и емоционално лечение. Лъчева терапия и хирургия. Хирургията за премахване на опушени части от дебелото черво е често приложение. Лекарства като химиотерапия и имунотерапия също играят важна роля в лечението. Лъчева терапия използва високоенергийни лъчи за унищожаване на раковите клетки. След лечението. Лечението не включва само физически аспекти. Психологическата консултация е от съществено значение. След успешното лечение продължаващата грижа е важна. Редовни медицински прегледи са от съществено значение за поддържане на добро здраве.
Благодаря за вниманието.